Куфарът ви с инструменти е пълен с всякакви ключове, но не намирате подходящия ключ за вашата работа? Сега имаме идеалното решение за всички ваши нужди. С този комплект ще се учудите колко лесно се развиват износените болтове и гайки. С помощта на комплекта 2 ключа на Верт, с едно движение на ръката може да се справите с всеки болт и всяка тръба. Просто използвайте малката челюст за всички размери от 8 до 14 мм, средната за размери от 16 до 22 мм и голямата от 24 до 32 мм. Тайната на успеха се крие в самозатягащия се механизъм, позволяващ захващане на болтове и гайки с най-различни форми и размери – кръгли, шестоъгълни, квадратни, дори тръби без значение метрични или имперски размери. Не можете да отвиете износен болт? Нашият ключ може да направи и това. Когато използвате комплекта за ремонт на ВиК, тръби, кранчета и клапани, за да избегнете наранявания и дръскотини по тези части, просто ги завийте с мека кърпа. Ако притежавате комплекта ключове на Верт, вече не е необходимо да купувате и носите десетки различни инструменти за механични ремонти, за ремонти по мотоциклети и коли, за ремонти в двора, в къщи или в градината. С леки движения напред и назад можете да използвате вашия ключ сякаш е трещотка. Комплекта от 2 ключа на Верт може да закупите от онлайн магазина suneuropa.com. С пожелание за слънчев и усмихнат ден от suneuropa.com.